Cosa хора? Самицак! Аз съм твоята майка. И днес ще играем една игра, която не знам как се казва. Да, ще играем Арк. Така, нека за ваше удобство да направим това. Айди бада теба. Не гледайте това, което не трябва да гледате. Араут. Така. Ще играем синглплеер. Чакай. Кодата. Така. Ще играем на... Направих си нов сервер. Или сейф. Или war. Или... Не знам. Просто се направих нов свят. Изплаших се. Какво имаме на... О, есть парашутче. Така. Първо. Отиваме да грандим. Защото... Просто... Искам. Така. Метал ми дай. Трябва ми. Ще го турим окън файера. Но няма да ми даде естествено. Това е апаразавър. Тук не ми трябват емоции, така че... Тук има тома. Добре. Добре. Това не е ли в сърдро? Въх. Може да спим. Ма трябва да... Не, нещо не трябва да правим. Хайде Събудихме се, вече денник. И да пинем малко тринко. Отер! Чакай. Чето влинам много навътре така. Няма ли тук? Дръшо е. Така. Тут да изпошмо. Нека да намерим малко ядене. И отиваме да експлорнем Осторинга. На Salt Zone 1 съм спанал. Спанът. Ето, точно на заливчето съм. И ми е отключено това. Salt Zone 3. Ето тук, вижте на заливчето съм. И сега ще отидем там. Ето път. Пътека. Там има костенурка, добре. Срахме между другото хора. Така, има ли нещо тук? Бързо. Бързо е. Това не може ли по-бавно да плува? Ще бъде изяден по-бързо, ти казах. Давай. Жив съм. Окей. Така. Както виждате, тук имаше една пътека, по която всъщност съм имал сървър на нея, така че... Хайде. Бабатечка, тара се кача. Детската игра е с малките деца. Така, тук няма нищо. Нали? Да, няма. Уй, какво? Дърв. Вижте колко е яко. Там е заливчето. Ето. Аз съм е там. Такова. Трябва да съм си внимателен хора, нали? Сега не се знае какво може да стане. Така че... Трябва да гледаме там към гората.
Дали дойде някакъв мангал да ме издие. Така. Ето тук имах база. В този сервер, дето ви казах. О, бе, изплашам тъпа филмя. Ще темно някой дена. Или ще опя някой дена. Кой лева са? 20, 19, ето и ще стане 20. Това там още на филми. Май. Че? Да, още на. Наблюдавам те, четвърти. Виж колко е, ако там има дилдо. Дилде, опа. Натам? Солдзон. Не, натам е вече Уест. Вече Уеста, набам. Ско се бише? Не са без нищо. Това са две косинурки. Още се няма там долу. Не, това не е косинурка. Бат! О, това тук ако падна, дали ще умра? Да пробвам. Уи! Бей, за малко. Окей, сега се махаме просто от тук. Костенурченка. Кой левел сли? 12. Няма да мога да те отрепя. Тебе. Постоянно. Вече по смъртно не мога да го отрепа. Брат. Защо така става? Окей, в този епизод трябва да дигна левел. Така че, айде. Бързо. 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 Сега ще дигаме левел, ще си поставим едно къщинка. Така. Отиваме си в нашото професионално дом. Пред къщата там. Не е къщата. Айде, ще да умрем. Добре, така. Какво искаш да се направи? Морда, пастете ли? Така. Файбъра не ми стига, дървото не ми стига и тача не ми стига. Каца нещо не ми стига. Сега ще изпълня мисията, обаче ще видите какво ще направя. Много яко нещо. Там. Така, това взимам за тач. 2 за тач. Сумай дървото. Ще се побъркам хора, казвам ви. Охи. Бар, те паразаври ма плашат така яко, че направо. Защото и там имаше рекс. И това си мисля, че е тип раптор. Аз ще му такава майката някой ден. Така, този епизод ще е дълъг. Мяу, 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 мяу. Ще го вземам за дърво, бе, брат. Както и да е. Това ще е дървото, което ще използвам. Трябва ми яко тач. Няма места. Дай ми амбър. Така, файбър ми трябва. Помага там горе. Много ме плашат и спора завършим. Аре, бе, вземе го.
И сега ако дигна лева докато строя къщата и ще пусна това парче, като сега построя. И съм готов. 6, 8, значи. 8 стени ми те... Не 8 стени. Чакай. Не 8 стени, бе, къде 8 стени. Аз го говоря. Така. Лесник, аз трябва да отключа скоро някой ден. Така. Бум. Бум. Май вече е като... Така. Браво, момчето. О! Сега да кажем, че я тук някъде ще се влиза. И да, и... И сега колко си... Чакай да съм. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Още 2. О, ще му сърпи крака, хора. О, мама. За изотавам 4. Ай, доста. Има една муха у нас. Ще е майката. Не се чули. Нищо. Не се чули. Чухте ли? Нищо не се чули. Нали да? Сега моксината по муха. Така. Това е бариска. Не знам дали е муха или нещо. За най-добре ще да. Това брат се чува от... Ще трябва в една стая. Така, ще чакате малко хора, че... Тук... Ух... То... Продължаваме с нашото Fiber приключение. Трябва да я. Така. Още. Брат. И сега като съм без звук, за да може да ме чувате, защото няма микрофон, защото се чупи. И ако не чуе, че има някакъв раптор, ще стане аз минчо. Още настина. Кой искаш от тачинг и файбъринг? 40 файбър ми трябва. 40 файбъри. 60 такива. 60... Пума майка ти да ебат. Това е муха вече. Ама, това другото какво беше? Че аз взех чоколад. Айде. Така, тач. Дай ми тача на света. Така, едно флева дънах. Ще стигна Rainbow Speed. Така, изучаваме Narcotics. Да, тъпа моха ще... Някой ден ще... Ще няма да стане някой ден, нали така сега. Хи-хи-ха. Уи! Къде да се лечу? Така, давам. 2, 3, дара, 4 и пускаме. First little film. Друм. Готово. Дигнахме ли лево? Не. Да, дигнахме.
Така. Бъгна. New level up. Дигаме стамина. Така. Бо. Добре, 8 лева сме хора. Отем Додо. Let's make it. Окей, отиваме за файбър. Защото нямаме файбър. И това ще бъде проблем. Този епизод като цяло е за дигане на левел. И да. Преди бях умен и вместо един левел дигнах 2 левел. Така че... бъдете умни като мен. Ако играйте арк. Ако не играйте арк. Не знам. Просто бъдете умни като мен. Изкарвам се само мен между другото хора. Но аз съм тъп. Аз съм един малоумник. Така, let's make it. Пускай. Craft and equip full set. Да. Майкото колко кожа иска. 6 кожа иска това. Там охана газа ми дойде. 6 кожа трябва да отидем да обием нещо. Драги господа и зрители на моя YouTube канал. О, ес, аз съм жена. Ако ми трябва бутуши и гащи, да. Да, с крафтим гащенца. Гащаците са... Ако са... Костенурка да убим. Ето се сегува. Така, репаир. Ай. Дай ми гащаци, бе бра. Защо ме мразиш ти? Ще ти го забия. Не е добре да пея просто. Не е за ваше здраве. 25 файбър искаш. Ти още е малко и... Такова не щеш ли, а? Така, брат. Е така направо в челото и направо ще... Трябва да се успокоя малко. Наистина. В моя полза и във вас, нали ще... О, ес, колко съм красив. Така де, нищо. 6 кожа. Да се пробваме на тази костенурка, драги господа, не ме интересува, ще се пробвам. О, факт, това иска файбър. Как се дема? Хихиха. Кой е левел си, ма? М. Кой е левел си, ма? О, един. Не ударай. Ха-ха, не ма оцели. Ха-ха. Само оцели. Не е така, госпожо костенурка. Стига бе, Франклин. И още една костенурка. Добре. Стига бе, Франклин, стигаме. Това ще му убита. О, трябва да регенери. Оцелих. Не. Бла. Бле. Хихи. Ме. Ха. Убих костенурката. Убих госпожа костенурка. Дай ми кожа. Така. Ес. Чакай малко. И... готово. Даде ми 10 кожа. Друга костенурка. Ще стане хасмето. Craft and equip. Фу, нещо сет. Готово. Браво, грасия с костенурко. Така, дигам хелта в момента. Ес.
Хихи, найсер получи. Така, дай мисия лук. Туш. Тум. Коле останах? 9. Тем Додо. Лецтаме Додо. Ей, Додук. Опа, лепило. Лепило, лепило. А ти лепило ли си ли? Така, отиваме. Коло. We have бухалка, boys. Кноколта Додо. Но там няма Додо. Добре, отиваме на там тук. Ето Додито! И колко сладко. Сега ще бъдеш убито. Я. Колева си 4. Хихи. Ама шумата, какво ще ти е падал? Нати зуберите. Хихи, хуху. Колко? 18. Добре, това ще бъде бързо. Мери го! Мери сопо! Мери бе! Някой ако е да нали сега, му се извинявам. Така цял никой не ме гледа видеото. Така че няма кой да иди. Трябва да месо. Амамамамам. И темнах Додором. Аре бе, Додором. Така, дай да го неймнем естествено с израза опа. Тиган. Close. Готово. Yes. Не, това не даде нищо. Айде. Аплин Creatures обаче. Едва тиган. Едва. Не, тук. Едва тиганозавър. Че, не е в това. No, пускай се да се пече. Дай малко от... Имам ли други мисионообразни... имам фотографии, хербороидес. Така, първо. Find awesome wild herborides on the island and use the photo mod swipe from the left to share a decent photo of each one. Така, това ще го изпълня извън видеото. Чао хора. И моята хубава приятелка се ще отидем така такова. Айде, чао. Чао хора. Сега махайте май.